No. Ще умре. Тя не умре. Що не е добре, сега Да, и очила да не няма е грозна, да не е грозна. Дори очила няма си. Ма тя да не е грозна. Не, много хубава. А може ли се две? Аз не знам. Виж как хубаво момчето на и стяпък. Не участва. Не участва. Къде ти ли жена ти, бе? Там надолу, ми с друг. Жена не е болна. Нали беше ожена войвода ли? Къде беше сега? Два. Виж, това е 15. Ако шерка. Къде отиваш? Къде отиваш? Ще да пия. Ще да пия. Къде? Да си пие вино. Ами къде е късата ти? Пия. На 20 метра. Адвокат човек, ти вижи. Да, имам показ. Не си адвокат. Адвокат? Ти си бил от мене, бе? Ако не пиеш Аз съм бил човека, млади, бе. всичко знае. Аз съм сериус. Аз съм сериус, скочи. Това е чаги, бе. Я кажи, аз съм Това е чаги, бе. Чаги, бе. Айде, сериус, чаги, бе. Аз отивам. защо? Моля, сериус, чаги, бе. Би ще ме рисуваш? За кой ще рисуваш? Я говоря малко на английски. Но. Как говориш? 6 часа партито започва! Видя ли? Сериус. You're a fucking bitch. Чакай бе. Again. 6 часа партито започва. Ще го раздаваш. Да гледам тук те. Кои на Партия. Моите са там. Шеф ще го раздаваш, Майя. Шеф ще го раздаваш. Сега ще бъде сега. Няма шоколада. Няма. Няма! И на кака ми си? Приватизи. Как не е хубава, нали? Какво? Ама да, имаш учила. Да. Учила имаш? Нямам. Ма имаш учила, бе. Кой е номер? Кой ще се някой е начета бъзъка себе. Не дигай. Тема скрита. Не дигай. Пръщи се познаш ли? Но не е само на присъня. Ой, дето пръщи се познаш. Не може да... Ти подаваш ли един чай сега? Ти като се казваш, би ще забравя името. Мено. Човек е пирман. Човека, 500 лева, 500 лева. Но е 800. Няма значение, адвокат. Адвокат. Какво е сега? Ти ще ми кажеш ли такова? Намерил го. Тук те го пази вашата булса, такова ме чакай. Айде! Бърли се сега! Предмета, ако можеш. Добре. Фърли го. Продолеш. Човека. Ти нали взимаш 50 лева, къде ще се парите? Не сега за понеделник, бе. Като вземеш понеделник, ма. Като вземеш 100, ще ми дареш ли? Какво си, бе? 100 лева. И после ще ми ги върнеш. Да. Ама че готин въпрос. Ще ми дареш ли? Аз го почти. Значи, понеделник, като вземеш 50 лева, ще ми дареш ли 100 лева? Ти какво ще ми дадеш? Ами, чай сега ще кажа. Я помисли, я. Ще го подарим на тази целия. Човека да му даде. Вътре съм ти казал. Чакай. Той ви носи. Да не, нямаме! Ще не рано ние. Не ме пречи да снимам, бе. Едно бери вино. Трябва да стои още 2 месеца в снимане. Вижте къде ще имаш. Добре, сокента и едно бери вино. Хубаво е. Окей. Ама другия път пак да се така. Утре по те време. Откъде е Ако не от Суголаре, няма го взема. Да, бе, то там. Откъде? Откъде така? И от Аврамо. Да, от Аврамо. Аз, стига, бе.
Nasıl bilsem de. Çağ böyle. Çağ böyle. Cadê o que vai aqui, ó? Bütün de piye. Cadê? Tem que pegar meu. Nasıl piye? Cadê o que vai aqui? Aşkısına piye ne kadar kolay. Esse cigarro pode? Salak. Eles ficam dando minha chance da bala. Da minha chance da bala. Sigara git kızım. Sigara. Abi o ne güzel. Ay, ay, ya. Sigara güzel, canı güzel.